16 милиона души от 6 държави, включително и България, отбелязват Международния ден на Черно море. Водите на Черноморският басейн не са просто ресурс, а природна даденост, която трябва да се пази. Един от основните замърсители на морските води е пластмасата. Отпадък, който се разгражда за близо 200 години и заплашва соленоводното биоразнообразие. Токсините, отделени от пластмасата, попадат и в трапезната сол, която консумираме ежедневно. Това влияе изключително негативно върху здравето на хората. Знаем колко бавен е процеса на разпад на различните въглеводороди. Знаем колко много са опасни последствията при поглъщането на морските организми, в това число и при консумацията на риба, използването на морската сол. В борбата с пластмасата се включват и български предприемачи, производители на ядливи биоразградими чаши. Ето и една вкусна алтернатива на пластмасовите чаши. Тя е създадена от овесени ядки и е изцяло биоразградима. Също така е ядлива. Тази проблемна тема бе широко дискутирана на кръгла маса в Бургас, в която участие взеха областният управител на Бургас Вълчо Чолаков и председателят на Комисията по околната среда и водите Ивелина Василева. Стана ясно и, че в Бургас ще бъде даден старт на инициатива за създаване на Черноморски научно-технологичен център. Поводът е инцидентът с американския кораб Мопанг, който това лято изправи региона на ръба на екологична катастрофа. Опитвайки се да изследваме лятото произхода на горивото и на тази течност, която се намира в кораба, установихме, че нито в Бургас, нито в Варна, нито в Добрич има специализирани лаборатории, които да свършат тази работа. Въпросът за неговото създаване е въпрос на изграждане на концепция и търсене на финансиране. В бита често използваме пластмасови приспособления, често за еднократна употреба. Една чаша, изработена от такъв материал, се разгражда средно 200 години. А рециклирането става изключително лесно и значително намаля риска от евентуална биокатастрофа.